15 септември е най-важният, най-вълнуващият ден за всички български деца и учители. Нека открием новата учебна година 2017-2018 с тържествен водосвет, който ще бъде отслужен от отец Красимир. Благословен Бог навсегда ни ни присни во веки веков. Слава Те, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Царю небесни, утеши души истини, живези си се изпълняй. Съкровище Бог и жизни подателю, приди в сили се вни. Стояние Твое, веки, православно българско народу, на съпротивния дар, и Твое съхраняя, кресло Твое жителство, спаси Твое, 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 и благослови стояние Твое. Деца, вие, прекрасни учители, педагози и възпитатели, скъпи родители, от името на Българска православна църква поздравявам всички вас с този най-хубав празник, преди всичко за малките деца. Мили деца, скъпи колеги, скъпи гости и скъпи родители, особено се вълнувам в днешния празничен ден, първия учебен ден на нашите прекрасни деца, които вече са порасли. Децата от първа група са вече във втора, децата от втора вече са в трета, а децата от четвърта подготвителна група вече са най-големите. Защо децата в часовете сини вървят към детските градини? Защо ли? Всички ние ще си отговорим. Защото тук е прекрасно. Тук ни чакат нашите добри учители, нашите добри другарчета, пъстрите играчки и незабравимите весели игри и занимания. Пожелавам на всички колеги, на всички родители, на всички деца предимно много здраве, много радостно детство тук, в детска градина Бодра смяна, която се е погрижила всяко едно дете да се чувства щастливо, да се чувства в центъра на всички събития. Благодаря на всички родители, че избраха детска градина Бодра смяна, защото те знаят, че тук децата попадат на добро място, в добри ръце. Успех на всички учители, здраве и успех на всички деца и на всички родители. Благодаря! Особено ми е приятно
да обявя, че гости на днешния ден са господин Костов, който е представител на нашата община, а също тук в днешния празничен ден и е и господин Женов, който е председател на нашия обществен съвет. Сега давам думата на господин Костов, който ще поднесе своето поздравление към всички нас. Уважаеми учители, скъпи деца, родители, изключително ми е приятно да изпълня поръчението на кмета на община Червен бряг, инженер Даниил Глъвов, и да ви прочета поздравителен адрес от негово име. За мен е голяма чест да се обърна днес към вас, за да ви поздравя с първия учебен ден и ви кажа честит 15 септември. Празник, който влиза във всеки дом, чрез вълненията и грижите за децата, чрез носталгията по спомените. Мили деца, нека детството ви бъде леко и живяно в спокойствие, обич помежду ви и много искрени приятелства. Вярвам, че това ще стане, защото за вас с обич се грижат освен мама и татко и вашите учители, лелки в детската градина. Уважаеми, обръщам се към вас, майки и татковци, с пожелание все така добронамерено да помагате на колектива на детската градина, в която учат, играят и мечтаят вашите деца. Вярвам, че за в бъдеще ще останете като едно голямо семейство. Нека заедно да се опитаме да осигурим на нашите деца спокойствие, любов и изпълнен с хармония свят. Честит първи учебен ден, спорна и успешна 2017-2018 учебна година. С уважение, инженер Даниил Вълв, кмет на община Червен бряг. Благодаря. Господин Йохан Дженов, заповядайте с вашия поздравителен адрес. Уважаема госпожо Ангелова, скъпи деца, учители и родители, поздравете ми от името на целия обществен съвет към детска градина Бойко Дръсмяна да ви поздравя с днешния празничен ден на всички, които носят трепета на този ден себе си, като спомен, като потребност, като очакване. Всяка година в средата на септември се изострят сетивата ни и се вълнуваме с необикновена сила. Всеки път търсим най-хубавите думи, колкото да осъзнаем, че емоциите на този празник не се побират слово и не се измерват с понятия. И всеки път трепетът на първи учебен ден ни съпътства дълго, прави деня ни усмихнат и слънчев. Скъпи деца, прекрачили прага на детската градина за първи път, обръщам се първо към вас, защото вие сте най-развълнували днес. В очите ви виждам трепет и плахост. Искам да ми повярвате, вашия първи ден в градината е начало на едно вълнуващо пътешествие. То не винаги ще прилича на приказки и не винаги ще е лесно, но без съмнение ще бъде интересно и много полезно. Скъпи деца от по-големите групи, на вас предстои да изкачите следващото стъпало по пътя към духовното съзряване. Пожелавам неуморност и постоянство в игрите и уроците. Не губете устрема и желанието си да научавате повече, защото знанието е сила. То разширява взора и дарява способността на онези, които го притежават да виждат неща невидими за очите. И най-вече, уважаеми учители, възпитатели и служители на детска година Бодра Смяна, обръщам се и към вас с целия респект, който изпитвам към професията ви. И благодаря, че ви има. Обръщам се и като родител. Уверяваме ви отново децата си, за да ги напъсвате и да вдъхновявате. Показвайте им правилната посока и посаждайте душите им и сърцата им с зрънцето на знанието. Да, тази задача не е лека, но аз съм сигурен, че ще се справите с предизвикателствата в името на една по-висша цел. Духовното ограмотяване на бъдещето на България, нашите деца. Уважаеми родители, обръщам се и към вас. Поощрявайте любопитството на вашите деца. Обграждайте ги с много любов и внимание. Опитайте се да намирате свободни моменти, за да споделяте всяко удоволствие от наученото и радостта от игрите. Бъдете до тях по пътя на израстването им и като знаещи и мислещи хора. Честит празник и на добър час! Моля всички дечица със ура да посрещнем знамето на нашата детска градина. Ура! Ура!
Всички обичаме нашата градина, но и всички обичаме нашата родина. Преслава от подготвителна група ще ви каже колко много децата обичат своята родина. Аз съм българч и силна майка мене родила. Слабост и блага обилник е родината ми мила. Аз съм българч, обичам нашите планини зелени. Българи да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в ни велики славно време. Сиза на земя прекрасна, сиза на юнашко племе. Най-силните аплодисменти за Преслава! И след това чудесно изпълнение, нека всички заедно да изпеем химна на нашата детска градина. Малките и палави деца.
тук имаме игри за бавления, изненади, много развлечения. Но нека си призная от сега, без пакости не мога да раста. И една хубава песен, с която всички знаем, че лятото премина. Но нека да го поздравим, защото днес слънцето грее по-ярко от всякога. На 15 септември за усмихнатите деца, радостни, хубави, щастливи, отново с приятелите си, а някои деца за първи път пристъпват прага на детската градина. Я на упрочно, при тебе, да.
вече е време да изпратим знамето на нашата детска градина. Вземи Вики знамето. Заповядайте, знаменосци. Ура! Животворко, за да се почерпят за началото на новата успешна 2017-2018. Нека първите групи да минат първи, защото дечицата са най-малки, а след това втора, трета и четвърта група. Най-доброто дете. Сега ще дойда. Ива, идваме така. Айде по-бързо! Давайте ти снимба! Айде, давай, давай! Ето го отзад, отзад. Снимай,
Хати, ти си вземеш ли? Айде, Боли, поне пита завалята. Не го карай. Не го карай. Той завалята ни е много икономичен. Айде, да, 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 да